Много хора в стремежа си към щастлив живот пропускат нещо много-много важно. Че животът е една огърлица от щастливи моменти. Или животът се състои от множество прекрасни мигове. И ако обърнем гледната точка и спрем да се грижим за това да имаме щастлив живот и вместо това вземем конкретния момент и се погрижим за него, ето тогава ще започне голямата промяна. И така, прекрасно и слънчево същество. Тук съм, за да ти разкажа нещо изключително ценно, да ти напомня нещо изключително ценно, защото много често, увлечени в това да търсим щастието, пропускаме важното, а обикновено то е нещо много семпло и нещо много силно трансформиращо. А това именно е първата крачка, или казано с други думи. Ти сътворяваш всеки следващ момент. И ако погледнеш един твой ден като низ от мигове, които си имал през този ден, то тогава ще осъзнаеш колко огромна сила имаш да сътворяваш. Защото ти сътворяваш всеки следващ момент с момента, който изживяваш в момента. Много често хората ми казват: Миленка, толкова хубави неща говориш, толкова много знания ми даваш, обаче кажи ми откъде да започна. Всичко това е като едно огромно море, в което аз буквално имам чувство, че се изгубвам и не знам откъде да започна. Ето това начало ще ти припомня именно сега, защото ако осъзнаеш, че ти сътворяваш всеки следващ момент, обаче сътворяваш всеки следващ момент сега, в твоето настояще, в точно този сегашен момент, ти имаш правото да избереш. И с избора, който правиш, ти създаваш онова, което предстои. Имаме пълната свобода да избираме. Ние сме свободни същества. Имаме право да направим всякакъв избор. И това го знае всеки. Но много хора пропускат факта, че когато вече направим избор, не можем да избираме последствията от този избор. И това е нещо, на което хората много често се цупят, сърдят, ядосват и негодуват. Защото да, всички ние имаме свободата да правим избори, обаче след това трябва да поемем и последствията от тези избори. Последствията от избора, който правиш сега, идват в следващият момент, който предстои. И така, откъде да започнеш? Как да започнеш от настоящия момент? Сега си представи, че имаш на разположение една възхитителна градина. В тази градина нищо не може да поникне, освен ако ти не си го посял като семе в нея. Тази градина има най-фантастичните условия за растеж. Почвата е изключително плодородна. Слънцето грее точно толкова, колкото е нужно. Дъждовете я напояват точно толкова, колкото е нужно. И тези дъждове, слънце и почва са твоите мисли. И онова, с което разполагаш, е семето на настоящия момент. Хайде да започнем сега и да го направим веднага. Какво семе ще посееш сега? Как ще се чувстваш в настоящия момент? Не случайно повечето големи учители говорят за осъзнатост, за това да пребиваваме в настоящия момент. Всеки път, когато се тревожиш, обикновено когато си гневен, ядосан, обиден, сърдит, това е на нещо, което се е случило в миналото. Когато си притеснен и разтревожен, несигурен, това е нещо, което ти свързваш с някаква проекция в бъдещето. И двете не са проекция на настоящия момент. Какво означава да бъдеш в настоящия момент? Ела тук с мен сега. Да бъдеш в настоящия момент означава да осъзнаваш теб и момента едновременно и паралелно. Готов ли си да го усетиш? Готов ли си да ловиш този настоящ момент? Момента, с който създаваш всеки следващ момент, който предстои. Той започва сега.
Това е момента, в който не си нито фокусиран в миналото, нито пък в бъдещето. И двете са имагинерни, и миналото, и бъдещето практически не съществуват сега в този настоящ момент. Ти не можеш да промениш миналото. Няма как и от сега да бръкнеш в бъдещето, но можеш да повлияеш на бъдещето по начина, по който изживяваш настоящето. И това е твоята супер сила, която обаче много често забравяш. Това е твоята супер сила да създаваш, да влияеш и да променяш настоящия момент, през който въздействаш и създаваш всеки бъдещ момент. Дали бъдещия момент, който си създал, ще ти хареса и ще ти донесе чувство на удовлетворение и радост, зависи от твоето сега. И така, нека сега да почувстваме как можем да повлияем на настоящия момент. Ами като просто повишим своята вибрация. Независимо дали се чувстваш много зле и си на дъното, на начина по който се чувстваш на твоята емоционална скала, или пък се чувстваш много-много добре, винаги можеш да направиш една малка стъпка нагоре. Една малка стъпка, така че да подобриш начина по който се чувстваш. Как да го направиш ли? Винаги въпросът е как да направя една малка стъпка, с която да подобря начина по който се чувствам в момента. Ами просто повикай и вземи в мисълта ти една хубава, хубава мисъл. Една мисъл на нещо приятно. Това приятно може да е свързано с минал момент също така. Но ти, изживявайки го в момента, го водиш в твой настоящ момент. Това приятно може да е свързано с нещо, което копнееш да се случи в бъдещето, но ти, изживявайки го в момента като приятност, ти го каниш в твой настоящ момент. Може просто в момента да искаш да допуснеш чувството на радост в теб. И така, вземи една хубава, приятна мисъл. Вземи я, обаче я задръж. Не я пускай веднага да се изнижи и да си тръгне, защото мислите имат такъв характер. Те за малко наминават, след което продължават, но продължавайки, те започват да водят със себе си една върволица от други подобни като честота мисли. И това, което е твоята супер сила, е да определиш коя да бъде тази първоначална мисъл, от която да тръгне тази върволичка от други, подобни на нея, на нейната честота мисли. Вземи една хубава мисъл и я задръж. Просто я задръж. Не я пускай да се изнижа, да се изтече и да си тръгне. Задръж я. Още малко повече. Ще усетиш как тя започва да променя начина, по който се чувстваш. Направи го сега заедно с мен. Това е практика, която можеш да правиш където и да се намираш по всяко време, както и да се чувстваш. Когато си зле, когато си добре, винаги има още една малка крачка, която можеш да направиш, така че да се почувстваш още малко по-добре. И така, задръж тази мисъл. Не се опитвай да търсиш някаква мега положителна и прекрасна мисъл. Просто избери една мисъл, която спонтанно изниква в теб. Ще усетиш как тя веднага променя твоето светоусещане. Защото когато промениш нещо вътре, веднага започва да се промени онова, което виждаш извън теб. Много често, когато хората казват деня се познава от сутринта, имат предвид точно това. Семето на сутринта. С каква нагласа ще се събудиш сутринта? Дали ще станеш с дупето нагоре и още от началото ще започнеш да привличаш неща, не защото те съществуват, а защото ти си избрал да се синхронизира с тяхната честота, неща, които не са много приятни, само защото ти от сутринта си станал такъв леко кисел, леко намръщен, леко си се пуснал надолу по надолнището. И тогава това, което ще ти предложи деня, който се познава от сутринта, е, че ще ти предлага хора, събития, неща и случки, които да бъдат в синхронна честота с начина, по който ти се чувстваш, излучваш и вибрираш. Но във всеки един момент можеш да обърнеш цялата тази парадигма.
Като просто вземеш една приятна мисъл, като просто я задържиш в ума си, тя сама ще доведе, дори не е нужно ти да се стараеш, други подобни като честота мисли, след което нещо приятно ще привлече твоето внимание. И ето така, малко по малко, ти си тръгнал в една съвсем друга повърхност. Защото света ще ти се представи такъв, какъвто си ти отвътре в момента. И да, ти си автора на всеки следващ момент и всеки следващ момент зависи от избора, който правиш в този конкретен настоящ момент сега. Какво избираш за теб сега? Дали избираш да бъдеш кисел, недоволен, отровен, хейтещ, не харесваш някакви неща, критикуваш някакви хора и събития? Или точно обратното? Ще избереш да потърсиш, да се огледаш и да намериш нещо симпатично около теб, нещо, което да накара сърчецето ти да се усмихне, което да направи лицето ти да бъде озарено, което да направи същността ти да бъде озарена. Ето това е онова изконно право на избор, свободната воля, която всеки от нас има и с която всеки разполага. Въпросът е: прекрасно и слънчево същество, че не всеки избира да се възползва от правото си на избор и свободна воля в положителна посока. Повечето хора я карат по инерция. И то е една такава инерция, само защото се оставят да бъдат попивателна за хората около тях, за някакво събитие, което се е случило. Не забравяй правото ти на избор във всеки един момент, защото от избора, който правиш в твоето сега, означава, че то ще постеле следващия момент и после следващия момент и после следващия момент. Ето това е огромната суперсила, с която разполага всеки човек. Но не всеки човек си го спомня, не всеки човек го осъзнава. И понякога забързан в ежедневието, завъртян от въртележката на злободневието, пропускаш най-същественото. Този момент и правото ти на свободна воля в точно този момент. И така, прекрасно и слънчево същество, започни още сега, започни веднага. Знам, че вече го направи с мен. Взе една хубава мисъл и сега начина, по който се чувстваш, е коренно различен от начина, по който се чувстваш преди началото на тази наша фантастична среща. Много съм щастлива, ако съм направила така, че да бъда първата нишка, първото зрънце от тази веришка, от тази огърлица от щастливи моменти, с което да поставиш началото на следващите моменти и на създаването на всеки един следващ момент. Щастлива съм да съм ти била полезна. Безкрайно съм благодарна за времето, което прекарваме заедно. Ако съм ти полезна, абонирай се за този YouTube канал, в който винаги, в момента, в който пусна нещо ново, ти да имаш информация, че това се е случило и да не пропускаш нищо важно и готино, което се случва тук на нашия канал. Вълшебен да е деня ти, вече съм убедена, че ще е така, защото знам, че промени начина, по който се чувстваш сега. А когато промениш начина, по който се чувстваш сега, когато използваш тази твоя суперсила, ти ставаш осъзнат автор на всеки следващ момент. Всеки следващ момент се създава от момента, който изживяваш сега, сега и следващото сега и новото сега. Ето това е важно осъзнаване. Вълшебен и приказен да е денят ти. До скоро. Чао, чао!